На 28-ми, дали случайно не бях при майка ти? Ало? Кой се обажда? Здрасти, търси. На телефона? Пич, обаждам се по един конкретен въпрос. На 28 вечерта, около 3 часа, дали случайно не си бил в София? На 28-ми, 3 часа, дали случайно не бях при майка ти? Слушай, пич, имам те сниман как изнасяш телевизорът от моя дом. Заснето е как изнася майка ти от леглото в спалнята. Марях ти си безкрайно нагъл, честно ти казвам. По принцип мислех да ти предложа да се разберем като пичове. Още не съм се обадил в полицията, обаче сега възнамерявам да ти кача грозния фейс в интернет, да те видят всички и да подам сигнал в полицията за деца тъп маняк. Значи, маняк има късмет пък да не качиш лицето в интернет или пък да се обадиш на полицията. Що е? Що? Май си бил ти, а? Тъп ли ма мислиш, бе? Ти къса сега да подчерня от геги, бе. Ти откъде знаеш къде живея? Цялото си ме ще го сподараеш, бе, един след друг ще гледате, бе. Майко... Ти Да, знам кой си. Имаме общ познат. Видя ти грозния фейс на камерата и веднага позна кой си е. колко знаеш кой съм аз, бе? Дай да се разберем. Ако си признаеш ей сега, че си влизал в къщи и си откраднал телевизора, съм склонен да ти простя и да не подавам сигнал в полицията. Добре, аз бях. Искам да ми кажеш защо го направи, брат. Ами, братле, вижте, стартирах един бизнес, ама нещо не върви както трябва. Тере, що нещо някакъв кофти продукт ли продаваш, ко? Не, продуктът е топ, просто никой не знае за него, човек. Никой не знае за бизнеса ти ли, бе? Да. Закон си поръча реклама от Corporation MP4, бе, брат. Corporation MP4. Той, бе, брат, влез в сайта, виж какви мазни реклами правим, ти утли се. Я чакай, той изглежда брутално. Се сетиш. Знаеш какво? Аз взема да използвам услугите на Corporation MP4. Corporation MP4